6-годишно дете е простреляло смъртоносно баща си, полицай от Пловдив. 7 дни до края на срока, в който Горица Кожарева трябва да предложи състав на служебен кабинет. Докъде стигнаха преговорите? Нов пожар в Самоковско доближи до едно от селата там. А в Гърция хиляди евакуирани заради пожарите край Атина. Селото беше обградено за нула време от огъня. За нула време. Емоционално посрещане на част от олимпийците на летището в София. Най-главното да не се предавате до край. Благодаря на цяло България, че ми даде шанс и се радвам, че успях да се възползвам от него изцяло. Каква е равносметката за страната ни след игрите? Започваме с новина за тежък инцидент от последния час. 6-годишно дете е застреляло баща си полицай. Това се случи в Пловдив по информация на Нова в сградата на полицията в областния град. Все още не е ясно как се е стигнало до фаталния изстрел и защо детето е имало достъп до служебното оръжие на баща му. Какво се знае? Включваме сега репортерите на Нова. Илиян Велков и Стоян Нешев. Първо към Илиян от Пловдив. Слушаме те. Здравейте, намирам се пред сградата, в която се е случил инцидента. Това е звеното на специалните полицейски сили в Пловдив. Инцидентът е станал около 17.30 на работното място на полицая. Той е бил тук с неговия 6-годишен син. За секунди буквално детето се е добрало до служебното оръжие на мъжа и е възпроизвело изстрел, който за съжаление е бил смъртоносен. Това се е случило пред погледите на неговите колеги, които са станали преки свидетели на случая. Те са в шок от това, което са видели. На място са пристигнали разследващи. Тук е окръжният прокурор на Пловдив. Това, което знаем, е, че мъжът има 2 деца, той е на около 40 години. Оскъдна информацията на този етап. Те първо ще се разследва как, къде е съхранявал оръжието си, дали го оставило без надзор и как детето всъщност е стигнало до него. Колегите го описват като изключително добър професионалист, загиналият мъж, и са в тежък шок от това, което са видели. Оставаме на място. Информация на Илиян Велков от Пловдив. Благодарим. Минути след стрелбата реакция от Министерството на вътрешните работи. Стоян Нешев сега ще ни каже повече. Стояне. Здравейте, да, точно така. Минути след случилото се вътрешният министър Калин Стоянов поиска оставката на директора на областната дирекция на МВР в Пловдив Георги Чергов. За сега подробни мотиви не се съобщават. Знаем един от тях, неосъществен контрол. И още, това, което знаем, както каза Илиян, е, че смъртоносната стрелба се е случила в поделение на специализираните полицейски сили в Пловдив, а версиите по първоначална информация са за това, че оръжието най-вероятно не е било съхранявано добре. Друга версия, която се допуска, е, че някой искал да покаже на детето, че оръжието е заредено. Проверява се също така как детето е попаднало на работното място на баща си. Ние се опитахме да се свържем с Георги Чергов. За сега не успяваме. Това, което знаем за него, е, че той оглави миналата година пловдивската полиция, през август миналата година по-точно. Преди това той беше ръководител на отдел в ГДБОП. Очакваме утре да чуем мотивите на Калин Стоянов за поисканата оставка. Информация на Стоян Нешев. Благодарим ти. И политика. 7 дни до крайния срок, в който номинираната за премиер Горица Кожарева трябва да върне проект на служебен кабинет. Докато финалната дата наближава, не спира спекулациите за това. С кого се водят сега разговори, както сред настоящите министри, така и с нови лица. В същото време протест на служители в МВР под прозорците на властта с искане системата на полицията да не се политизира. Добромир Николов с повече информация за реденето на новия кабинет. Слушаме те, Добромире. Добър вечер. Крайният срок изтича на 19 август, като в момента няма абсолютно никаква яснота
кои министри от настоящия служебен кабинет биха приели, кои разговори се водят с експерти. Всичко това остава загадка и през днешния ден. Какво знаем? Знаем, че Зорица, че номинираната за министър-председател Зорица Кожарева е получила кабинета тук в сградата на Народното събрание, за да води разговорите, но с кого Зорица Кожарева се е срещала, не знаем. През целия ден тук не влезе никой от нито от настоящия кабинет, нито от въпросни експерти, за които се спекулира. Има яснота обаче, кои министри биха получили възможност да останат, ако такава им бъде дадена, кои биха се възползвали от нея. Това са министърът на образованието, министърът на отбраната, също така още един министър заяви, че би останал член на служебния кабинет. Калин Стоянов обаче, който оглавява МВР, заяви, че според него няма как той да остане в кабинет на Зорица Кожарева, тъй като има натиск от ППДБ това да не се случва. И в крайна сметка още един министър в лицето на Мария Павлова, която оглавява правосъдието, заяви, че би останала част от кабинета. А очаквате ли да бъдете поканена от служебния премиер? Това е изцяло в нейните правомощия. Не бих могла да коментирам какви са нейните очаквания. Но вие ще приемете, ако ви поканят? Ако ме поканят, ще приема. Междувременно полицаи излязоха на мирен протест пред парламента. Те се обявиха срещу това МВР да бъде използвано за политически цели. Въпреки че протестът не беше обявен в подкрепа на Калин Стоянов като министър, много от униформените застанаха зад него. Докато новият служебен кабинет все още се реди, полицаи излязоха на мирен протест под прозорците на парламента. Поводът – политически коментари. Кой да е или да не е следващият вътрешен министър. Омръзна на всички служители, аз съм представител на столична дирекция, да се използват всеки един полицай, особено, че изборите били, полицията не си била свършила работата. Това е абсолютно невярно. Макар протестът да не беше обявен в подкрепа на Калин Стоянов, полицаи застанаха зад него. Това е човека, който е направил неща, които 20 години назад не са направени. Повече от тези брашовици не познават лицето Калин или който иска. За тях е важно профила на министъра да бъде браншовик, както до сега. Някой накара ли ви да излезете? Не, тук не. Тук сме всички по свое желание. Минути по-късно дойде и самият Калин Стоянов. Първо, за да благодари. Благодаря на колегите за това, че те ще се опитат да се противопоставят за пореден път на неистовите желания на някои провалени политици да овладеят системата на Министерството на вътрешните работи. Второ, за да съобщи, че най-вероятно има и други кандидати за вътрешен министър. Не са говорили нито втори, нито трети път. Разговорът до момента е само един единствен. На протеста имаше и граждани. Не може политиката да влиза в силовото министерство. Това е недопустимо. Нека се не върви. Подкрепяте ли Калин Стоянов? Да. Вижте колко хора се събрали, негови колеги. Как разбрахте за този процес? Съвсем случайно минахте от тук. Минахте от тук? 4-5 момчета сме се случили. Това се занимавате? Това значение. Тук сме да изразиме позиция. Демонстрации се проведоха във Варна, Пазарджик, Перник, Кюстендил. С позиция излезе и синдикатът на пожарникарите Огнеборец. Те заявяват, че са обезпокоени от агресивните политически изказвания относно дейността на МВР. И реакция след протест от страна на Продължаваме промяната, Демократична България, които многократно до този момент са искали оставката на Калин Стоянов. Те също видяха опит за политическа намеса в работата на МВР, но заради днешния протест и те настояват за професионално назначение в Министерството. А сега, поглед към заплатите на висшите държавници в страната. Месечното им възнаграждение се увеличава. Така, основната заплата на премиера на България става почти 11 000 лева месечно. 500 лева повече, отколкото до сега. Като тук не се включва класът прослужено време. Причината за това е, че възнаграждението му е обвързано с доходите в обществения сектор. От НСИ отчитат, че през месец юни те нарастват. Същото важи и за президента, чиято заплата вече гони 14 000 лева. На същия принцип депутатите ще получават с над 300 лева повече, отколкото през предишното 3 месече. Основната им заплата става почти 7 000 лева, без допълнителното заплащане за участие в комисии. Това важи
както за бъдещите депутати, които ще влязат в 51-я парламент, така и за настоящите от 50-тото Народно събрание. След броени дни те излизат в ваканция, която след това ще прелее в предизборна кампания. Какво свършиха до момента? Ще говорим за това сега с Нели Тодорова. Нели, обясни ни. Здравейте, депутатите си гласуваха общо 18 дни почивка. Лятната им ваканция ще бъде от 17 до 31 август. До края на този месец на практика ще се съберат само на 3 заседания, като се очаква следващата седмица да се съберат извънредно, за да може новият премиер и новият служебен министерски съвет да положат клетва пред Народното събрание. Стига, разбира се, Горица Кожарева да се справи с поставената задача да сформира екип до 19-ти. След ваканцията първото заседание ще е на 4 септември, но 6-ти е официален празник. Така, вероятно, ще имат още не повече от 8 заседания и след това от 20-ти се очаква пък да излязат в предизборна кампания. Справката показва, че към днешна дата някои от 25-те редовни комисии на Народното събрание не са провели дори и едно заседание. Немалко са онези, които са се събрали само поведнъж и всъщност са приели единствено правилник, по който да работят. Най-много заседания е провела Комисията по бюджет и финанси, общо 6. С 0 заседания се отчита до момента Комисията за пряко участие на гражданите. Внесените предложения за законови промени от началото на този парламент надхвърлят 100. Онова, което се очаква в спешен порядък да свърша до края на работното време, което им остава, знаете, часовника брои на обратно, е да въведат окончателно забраната непълнолетни да употребяват вейпове и електронни цигари, да се обсъди промяна за това как ще се избира българският еврокомисар. Ако процедурата мине през парламента, това означава и време за изслушване на кандидатите, а също така и промени в закона за телефон 112. Благодарим за информацията, Нели Тодорова. А над 7000 подписа бяха внесени в президентството с искане Румен Радев да наложи вето върху промените на закона за предучилищното и училищното образование. Става въпрос за текстовете, които забраниха пропагандата на нетрадиционна сексуална ориентация в училищата. Според неправителствените организации, които внесоха подписите, законът нарушава основни човешки права и противоречи на Конституцията. Държавният глава все още не е обнародвал последните промени, а вече в парламента е внесен законопроект, който предвижда и 2 години отстраняване от работа на учители, които нарушават новите правила. Първо, на Конституцията противоречи, на второ място на поредица от международни договори, по които България е страна, включително от Европейската конвенция по правата на човека, включително договора за функциониране на Европейския съюз. Ние сме подали, известили сме европейските институции. Не мислим, че могат толкова бързо да бъдат взети и предприети действия от страна на комисията, но със сигурност има становище и то ще бъде публикувано в следващите дни. Да се насажда омраза в българското общество, което така или иначе е поляризирано, да се отричат вродени неща, то в момента по-скоро е трагично. Нов пожар вдигна на крак огнеборците от Самоков. Огънят в района на Държавното горско стопанство на града се приближава до село Алино в района на Самоков. Засегната е Иглорисна гора, а пожарникари, доброволци и служители на горското стопанство се борят с стихията. Нашият кореспондент Антон Чавдаров е на мястото. Има ли опасност за селото, за хората там? Здравейте, не. Вече за локализиран и овладян се счита пожарът край село Алино. И може би това е най-важното, че огънят остана край село Алино, а не навлезе вътре в населеното място, защото опасността за това беше наистина реална в следобедните часове, когато заедно с вятъра пламъците застрашително се приближиха към първите къщи. В крайна сметка огънят не навлезе в селото, но пък виждате, може би стотици такива тлеещи огнища, които трябва да кажем обаче, че тлеят вътре в периметъра на пожара и затова за сега поне не се считат за безопасни, но не позволяват да наречем огъня окончателно потушен, защото все още не е. Как премина денят тук в село Алино, денят и борбата срещу огънят, вижте в репортажа.
Малко след 10 часа мирис на дим започва да се усеща в Алино. Не след дълго хората вече виждат пламъци, които бързо с вятъра обхващат и голисната гора и стихията тръгва към първите къщи. И почнал тук борбата, така, той се качи горе на баира и те казаха, че ще покрият къщите, да могат да спрат пожара. Там им е най-големия такова зор, да не пламнат къщите. Закачихме трактора с дисковата брана, не става. Много е сухо, не можехме да локализираме огъна. То просто огъна ще да мине през трактора, мина 3-4 пъти една бърза, не става, не се получава. Усилията на пожарникари, горски служители и местни хора дадоха резултати, Алино оцеля без засегнати къщи. Но в селото се питат откъде тръгна пожара. Абе, тук сутринта чухка едни такива смехотворни работи от стъкло. Стъкло моли да се запали и да направи пожар. Друг пък каза, вика, бе, някой нарочно го е запалил. Май, тази версия е по-сериозна. Щитите са сериозни, защото е пострадала и голисна гора. Някъде около 450 декара са изгоряли. Близо 150-200 декара горска територия. 100 декара са млади насъждения, скоро създадени от нашето стопанство. Пожар се запали и край Дупнишкото село Блажиево. Там ситуацията също бързо бе овладяна. В същото време пожарът в Северна Македония продължава да е далеч от граничната бразда, а в Славянка борбата за пълното потушаване на огъня не дава резултат заради активни огнища от гръцка страна. След окончателно решение на съда, Биляна Петрова беше пусната на свобода. Тя излезе този следобед от бургаския затвор. Биляна Петрова беше осъдена за подкуп заедно с бившата кметица на Младост, Десислава Иванчева и Спетко Дилгеров. Още ще ни каже сега Цеца Алексова. Цеца. Здравейте! Днес преди обяд състав на Бургаският апелативен съд постанови Биляна Петрова да бъде освободена условно предсрочно от затвора в Сливен, където изтърпява 5-годишна ефективна присъда за искан откуп. Освобождаването и става 11 месеца предсрочно, въпреки протестите на прокуратурата, според които не са събрани достатъчно доказателства за поправянето на затворничката. Да чуем и първите думи на Петрова пред затвора в Бургас, който напусна около 17 часа. Здравейте, довиждане, мерси. След решението на апелативния съд, Биляна Петрова напусна затвора в Бургас около 17 часа. Ох, не мога да повярвам, това е. Благодаря ви, е първа. Чакайте това да го оставя само, че ми тежи. Е, първата глътка свободен въздух. Не очаквах, че ще ме пусна тук, така че съм изненадана, нали? В края на 2022 година Върховният касационен съд постанови ефективни присъди за Биляна Петрова, Десислава Иванчева и Петко Дюлгеров, които бяха осъдени за поискан и получен подкуп от бизнесмена Александър Ваклин през 2018 година, за да бъдат придвижени преписките му в общината. Сумата според обвинението, което Иванчева тогава е поискала, е 250 000 евро. Сума, която по-късно намалила на 187 000 евро. Иванчева беше задържана с 70 000 белязани евро. Заместничката и тогава Биляна Петрова получи наказание от 5 години затвор. Това е огромно изпитание, престоя в женски затвор. Не знам как е в мъжките затвори, но в женски затвор е огромно изпитание. Трудно ми е да повярвам, но съм щастлива, искам да върна живота си обратно от преди цялата сага, от преди изобщо кметуването. Биляна Петрова е освободена от затвора 11 месеца преди изтичането на присъдата. Смята се, че с решението на Бургаският апелативен съд справедливостта е възтържествувала. За новините на Нова, Цеца Алексова. Аружа Игнатова е привлечена като обвиняема от Софийската градска прокуратура. Обвинението за криптокралицата е, че в период от 3 години между 2014 и 2017 година е ръководила организирана престъпна група за инвестиционни измами. У нас вече е повдигнато и обвинение за пране на пари. Евентуалните престъпления са извършвани в същия период, а те са свързани с множество сделки с имоти. По този начин е направен опит за прикриване на истинския произход на средствата. Възможно е Игнатова да бъде осъдена за срок от 5 до 15 години. Преди 2 месеца правителството на Съединените щати обяви награда от 5 милиона долара за информация за Игнатова.
Хероин за над 70 милиона лева откриха митническите служители от борба с наркотрафика на пристанище Бургас. Наркотикът е намерен при проверка на товарен автомобил, дошъл скоро под Грузия. В съвместната операция са участвали агенция Митници, главната дирекция борба с организираната престъпност, гранична полиция и Националната агенция за приходите, а количеството е рекордните 436 кг. При отварянето на камиона, разтоварването на машините, ни направиха впечатление няколко неща, интервенции по тях, по конструкцията, които се изразяваха в неравномерни слоеве боя, нови заварки, както и една необичайно ниска плътност за метални конструкции. Направихме контролни пробивания, при които веднага се появи наличието на кафяво прахообразно вещество, което даде индикации с полеви тестове на хероин. Тук става въпрос за трафик на хероин по тъй наречения Кавказски път. Като това е един от така традиционните случаи на трафикиране на хероин към Западна Европа. Окръжната прокуратура във Варна с допълнителни данни за пожара, при който загина пациента от психиатричната клиника в града. Разследването до момента е показало, че 57-годишният мъж е имал запалка. Той е бил бездвижен, вероятно се опитвал с нея да прогори това, с което е бил завързан. Тепърва ще се изяснява защо е допуснато психично болен пациент в изолатор да има запалка. Докато тече разследването по случая, отново се повдигна въпроса за пробойните в психиатричната грижа у нас. Юлия Наева по тази тема. Пациентът от Варна, жертва на пожара, но и жертва на хронично недофинансирана и с все по-осезаем глад за специалисти здравна система, казват експертите. Последният трагичен случай постави на масата въпроси за кадровата, материалната и финансова обезпеченост. Че има нужда от спешни мерки, показва и проверката на омбудсмана. Пациентът е бил обездвижен без наличие на видеонаблюдение в стаята. Персоналът е бил недостатъчен, липсвала е и система за пожароизвестяване, въпреки че за това е имало предписания. Коментар от болница Света Марина все още няма. Разследващите са категорични, че пациентът в психиатричната клиника е бил обездвижен. Те първа ще се установява защо. Вещо лице, което ще изготви пожаротехническата експертиза, при оглед на местопроизшествието е установило следи части от запалка. Вероятно пострадалия се е опитал да предложи това, с което е бил обездвижен, как се появява запалката там, ще бъде изяснено в края на разследването. Според прокуратурата, видеонаблюдение в помещението не е залог за предотвратяване на подобен инцидент. Дори да има видеонаблюдение в едно помещение, то има смисъл само ако зад монитора има 24 часа, 7 дни в седмицата, един човек, който да наблюдава. Достатъчно обучени специалисти обаче няма. Преди години са се слагали усмирителни ризи, но тогава в отделенията си имаше по две дежурни медицински сестри. И едната постоянно упражняваше някакъв контрол, ако има такива пациенти. Когато, да кажем, пациентите са много, а дежурният персонал е малко, сами разбирате, не може да обърне внимание на абсолютно всички. Затова случаят от Варна не е прецедент, напомнят експертите. През октомври миналата година пациент загина при пожар в психиатричната болница в Ловеч. Ще става дума за системна грешка поради липсата на режим за това как хората да бъдат изолирани. Когато това се налага в екстремни случаи, мониторинга, наблюдението трябва да бъде непрекъснато. Решението според тях. Пълната деинституционализация, да бъдат в общностите, в които хората живеят. Това са модерните услуги в дневни центрове, защитени домове. За нова от Здравното министерство посочиха, че реформирането на психиатричната помощ у нас е техен приоритет. И напомнят, че е в ход изпълнението на стратегия за психично здраве. А с цел подобряване на условията и оптимизиране на персонала, в някои държавни психиатрични болници се преструктурират отделения. И още предвиждат се ремонти в 18 лечебни заведения. За новините на Нова, Юлия Наева. А от началото на септември електронна система ще ни подсеща за това какви профилактични прегледи трябва да си направим през цялата година. Това ще става чрез електронното ни пациентско досие. За целта ще трябва да въведем данни като възраст и пол, а системата ще съдържа информация и за нужните ваксини,
включително и за всички деца до 18 годишна възраст. В рамките на следващите 6 месеца в този модул ще бъдат включени още услуги за проследяване на хроничните заболявания при човека, за рисковите фактори и фамилната обремененост, също така обаче и асистиран път на пациента, например при раждане или при бременност. За да се случи всичко това, трябва да имаме приложението Е-здраве и то да е свързано с електронното ни досие. Хората, които се затрудняват технически, ще могат да посетят офис на информационно обслужване, РЗИ и регионалната здравна каса. Първата и най-важна стъпка е да засилиме здравната култура на всички пациенти и те да имат много лесен достъп до това какво всъщност им се полага в рамките на профилактиката. Имаме диагностична карта, която описва всички изследвания, въпросници и измервания, които се полагат в рамките на това събитие. Тоест, всеки пациент е предварително информиран за това какво му се полага в рамките на този преглед, а не просто насляпо да отиде и да не знае какво трябва да бъде извършено в рамките на кабинета. Сега за Гърция разгаря се големият пожар северно от Атина. Огънят заплашва нови населени места. Евакуацията там продължава. До сега изгоряха къщи, помощни постройки и автомобили. Стотици пожарникари, подпомагани от самолети и хеликоптери, се борят с огъня. Франция, Италия и Чехия вече изпратиха техника и хора по Европейския механизъм за гражданска защита. Огънят избухна около Варнава на 35 км северно от Атина. Хълмист район с много къщи с дворове и градини. Цялото място беше обградено от пожара за нула време. Не виждам логика. Сякаш има много фронтове. Започна на едно място и изведнъж се появи от всички страни. Днес положението се усложни. Властите изпратиха сигнали на жителите на още няколко населени места, че са в опасност и в коя посока да се евакуират. В Нея Пендели и Врилисия вече изгоряха много къщи и хората трябваше да напуснат домовете си за много кратко време. Тези градчета са още по-близо до гъстонаселените северни квартали на Атина. Пушекът е задушаващ. Не можеш и да виждаш, очите се насълзяват. Съседната къща е на 50 метра и изобщо не можех да я видя от дима. Само чуваш огъня. Нищо друго. Три болници бяха принудени да евакуират пациентите. Като превантивна мярка бяха преместени 400 деца от два големи летни лагера в района. Близо 700 пожарникари са изпратени да гасят огъня. 17 самолета и 15 хеликоптера са част от операцията. Високите температури и вятъра с променлива посока, както разпалват огъня, така и правят работата на пожарникарите по-трудна. А повече от 120 000 са евакуираните от руската Курска област заради боевете в последната седмица. Президентът Владимир Путин свика голямо събрание на силовите министри, директорите на службите за сигурност и губернаторите на областите, които граничат с Украйна. Ръководството на Курска област каза, че 28 населени места са под контрола на украинската армия. Общо трябва да бъдат евакуирани 180 000 души. От днес започна евакуация в съседната Белгородска област. Там няма украинска операция, но 11 000 души бяха извозени превантивно. Управата на Курска област докладва на Путин, че Украина е окупирала район с размерите 40 км на ширина и 12 км в дълбочина. Те определиха ситуацията като сложна. Основната задача безспорно стои пред Министерството на отбраната – да прогони противника от наша територия и заедно с пограничната служба да осигури надежна защита на държавната граница. По всичко личи противникът се стреми към подобряване на преговорните им позиции в бъдеще. Но за какви преговори може да става дума с хора, които безразборно нанасят удари по мирни граждани и цивилна инфраструктура или се опитват да създадат заплаха за обекти на ядрената енергетика? Това ще бъде и тема на интервюто в новините тази вечер, но сега към Близкия изток. Съединените щати изпращат атомна подводница там. Това обяви министърът на отбраната. Официално изявление за движението на подобна подводница е необичайно. Те обикновено действат в почти пълна секретност. Често носят ядрено оръжие и разполагането им е част от по-мащабна стратегия на различните родове войски. Американските медии пишат, че обявяват
обявяването къде отива подводницата е ясен сигнал към Иран. Все още се чака каква ще бъде реакцията на Техеран на убийството на лидера на Хамас в края на месец юли. Иранците обвиняват Израел за покушението, а Съединените щати на няколко пъти приканваха Иран да не опитва ответен удар. Днес звук на гайди огласи летището в София. Стотици посрещнаха с овации олимпийските шампиони на България в борбата. Семен Новиков и Магомед Рамазанов кацнаха от Париж в ранния следобед. Посрещнаха ги с лаврови венци, с гайди и аплодисменти. Двамата заявиха, че са сбъднали най-голямата си мечта – да стъпят на върха на олимпийската стълбица и благодариха за шанса да се борят за България. Семен Новиков, заедно с Боряна Калейн, беше знаменосец на България с нощи при закриването на игрите в френската столица. Още за посрещането на българите и за равносметката след тези игри включваме Запрян Запрянов. Запряне! Добър вечер! Олимпийските златни медалисти на България в борбата бяха посрещнати тук на летище София по-рано днес по-шампионски. Те от своя страна не спастиха своите суперлативи към българската публика за оказаната подкрепа и добавиха, че досега никога не са били посрещани по подобен начин след своя състезание. Каква обаче е равносметката за България след тези летни олимпийски игри? Страната ни се нареди на 26-то място в класирането по медали с трите олимпийски титли, едно сребърно отличие и три бронзови медала. На практика това е най-успешната олимпиада за България след 2000-та година. Само за сравнение нека кажа, че за първите 4 издания на летните олимпийски игри след Сидни през новия век, България спечели общо 3 златни медала, толкова спечели във всяка една от последните 2 летни олимпиади. Още разказваме в репортажа. С гайди, лаврови вънци и под овациите на стотици у нас се завърнаха двама от тримата ни олимпийски шампиони – Семен Новиков и Магомед Рамазанов. Новиков остави послание за младите български борци. Не се отказвайте след всяка трудност или загуба, защото загуби ще бъдат винаги, но най-главното да не се предавате до край. Аз имах много загуби, имах сериозни контузии и най-накрая спечелил каквото исках. А Рамазанов благодари на българите за подкрепата на руски. Благодаря много. Благодаря на цяла България, че ми даде шанс и се радвам, че успях да се възползвам от него изцяло. Не можех да знам дали ще стана първи, защото всички участници са на високо ниво. Но за всеки матч се настроивах все едно ми е последен и се получи добре. Екип на Нова посети залата във Велико Търново, в която Магомед е провел част от подготовката си. Даже последните тренировки на Магомед преди олимпийските игри бяха именно в тази зала, но първо тук дойде неговия брат Рамазан Рамазанов. Изключително скромни момчета, тихи, спокойни, хора, които влизат в залата, за да работят. Равносметката след игрите показва, че България изпраща най-успешната си олимпиада след Сидни в самото начало на новия век. Турция и Мексико нямат олимпийска титла. Турция и Мексико. В Бразилия, като говорим за население, те също са под нас. Като медали, те имат не лоши спортни традиции. А късно с нощи с бляска в спектакъл Франция закри летните олимпийски игри. Боряна Калейн и Семен Новиков развяха триколора на Стад Дю Франс. Главна роля в церемонията беше отредена на Том Круз, който се спусна от покрива на стадиона. Той получи олимпийското знаме и в холивудски стил го отнесе в Лос-Анджелис, където ще са следващите игри. За новините на Нова, Запрян Запрянов. Сега още спорт и времето. След малко ще се видим в интервюто. Останете с Нова.